И здрасти, хора! Това съм аз, Хахо 234, след като изпусна този Silver Chase. Добре, тук, вижте, пробвах дека на Слави, тук изпробвах други декове. И между другото с този дек, без да исках започнах игра. И неочаквано ги бия или с едно азбук. Вижте тази битка. Колко малък шанс ще мога да победя. И как го преобърнах. Тук нямах фарбол и мисля някъде да служа фарбол да го измисля. Този дек е много силен. И вижте тук как с парките ми щупи колата и колко демидж нанеси на главната кола. Ще направя още един удар. Тук барбарените успяха да му щупят колата. Аз пък да му набият много хубав демидж. Почти му щупих колата. Ферно дракона тук почти... Ето вижте, още един удар. А не, тук нямаше удар. Или имаше, не видях. И вижте. Колко малък шанс имах да го победя. И не получих нищо хубаво. Получих Silver Chase. Тук ми няма нищо интересно, като гледаме. Само Елит Барберин, които ще ги правя 10 левел. Ей! Добре, супер. Някой иска да звонит. Хора, сори, ама ще ги правя моите 10 лева. Клан Батъл започва скоро. Каква... Мисля да ще покажа с първия и третия дек как играя. И вие прецените по-добре с кой да играя, защото аз не мога да преценя и двата ми харесват много. Между другото, тук пробвах на Слави Сайкъл дека с трите мускитарки и не ми хареса никак. Ето, тук е един дефайт. Също Инферно Дракон просто не мога да играя. Ще пусна бързо, защото искам да кажа някои неща. Ето тук Инферно колата само ми помагаше. Даже на кола моите не успя да сваля, но ще верим. Батъл Рама ми направи голям демидж. След това успя да ми щупи колата. Да, просто нямаше как да го спра. Нямам никаква карта с плаш демидж тук. Да изключим запа. Между другото, ако запа не правеше с плаш демидж, чах да съм загазил. Ето тук, да, виждате как ме разгроми. Няма как да играя срещу такъв дек. Аз сега ще ви покажа и на Слави дека. Имам да казвам други неща все пак. И да показвам едни снимки, които намерих. Ако и вие сте виждали тези снимки... Да, тук играя срещу един от моя клан, който е много по-силен от мене. И не знам как успях да го победя. Все пак той играл ми остави Giant и му набих много хубав демидж. Както виждате, аз слагам поне как се прави. Елексир колекторите да се слагат близо до главната кола, ако се опита да ги разрушава с нещо, ще ми активира и главната кола все пак. Да, мисля, че свърши на мен. Да. То виждате ли какъв хубав спам се образува някой път. И сега ще се върна пак с вас. Ето, сега виждате тази снимка. Забележите само. Чалендж 1. 4321 купи. При всички силвъри. Чалендж 2. Аз ги наричам силвъри. Вижте. Само забележите как е станало това и този човек дали се ядосва. И това е снимка. Да, тук пак съм снимал. Пък тук съм снимал 180 и след това сетих, че това няма как да е Слави. И се сетих все пак, че може някой да е паднал от Силвъра. Ето вижте и това. Нова спорт.
Виждате ли този първия? Ейс. Вижте с малко. Същия човек няма кола. Това съм го снимал по едно и също време. Не мога... Това е някак нереално. Не мога да... В коментарите пишете как е станало това, защото... Не знам просто как е станало това. Вижте, първият човек тук е без клан. Това съм го снимал. Едно друго нещо съм снимал така. Ето. Така. Ето. Просто наблюдавайте и ми кажете как може да е станало това. Ето 140 човек. Да е чалендж едно. И този човек, аз пък друг човек, да е първи в един клан и после да изписа и по същото време, като съм го снимал, да не е този клан. То вижте. Вижте, всичко си е еднакво. 8 левел съм, 3875 XP, 161 парички, 89 джема. По същото време съм снимал това. Така че, ако можете, обясните ми как е станало това. Сега учам пак в Clash. Ето пак съм с вас. Обясните ми как може да стане това и долу в коментарите пишете. Да изиграя ли една битка? Защото сега интернета ми не е хубав и мисля да не рискувам. Затова извинете, но няма да рискувам. Ще видим има ли някой на линия. Има някой, после ще изигра битка с него. Сега да го видим как играе той. Той ползва стария ми дик. Да, между другото, докато не снимах. Ще изгледа така. Май се е бъгнал. Вижте тук на противника му. Горе. Как се е бъгнало. Ето къде на главната кула. Как се е бъгнало. И му изписва името и пред името сърчи се. Само забележите, обаче това ще го скриншотна. Скриншот. Добре. Хогрътко нанеси доста демидж. Сега дали ще... Не, няма нищо да стане. Той ще шума как. Сега не се опитал да вземе по нямам честа. За екран често може. Добре, мисля си как. Не видим колко време дали. Ще имам ли краун чест? Не. Ако има краун чест, може да спра на пауза видеото. Чакайте, ще направя си това битка. Може да спра на пауза видеото и да ви покажа как. Или да спра на пауза видеото и да ви покажа. Не да ви покажа, ами да изчакам докато успея да ги събера. Ако се чува някакъв, съжалявам. Ще играем срещу Васко. Да. Ще да приема лош човек. Чакайте, сега ще ви покажа един човек. Защо не си ползва принцесата този човек? Ето този човек, вие го виждате на екрана ми. Този човек има принцеса 4 лева или 3 беше. Двете. Или май беше 3. Аз пък или май беше 2. Не знам, не си спомням. Не, била 4, ама май 2 или 3. Не знам, той наскоро почва да му се падат постоянно принцеси. Чакай да си чета някой е писал. Христо. Да пробваме срещу Христо една игра и след това спирам клипа. Така, ето аз си пускам ето тук така.
се опитам да я пусна. Добре, тук ще пусна. Нищо. Ето така, добре. Не, това ще не колегата. Ето тази мишова грешка. Ето ли какви мишеви грешки могат да ви косват цялата игра? Ранна загуба на кулата вече. Толкова ранна загуба на кулата. Ето. Каква грешка направи от... Просто не мога да разбера защо такива грешки. Защо пуснах Fire Spirit-ите? Не, тук ще загубя хора. Ама как видяхте каква мъничка грешка може да ми коства цялата игра. Той ми взе кулата и... Аз за зад може да му спра... Нали, да му спра поне, да остана малък хитпоинтс. Да му остана малък хитпоинтс картите, аз пък да му остане малък хитпоинтс минава хорда и после да го убия. Но, както виждате, нямаше как. Майнера. Между другото, майнера ми харесва, че държи много на бой. Той много държи на бой, той. Да. Не, поне станаха 4 мускетарки, 3... Ще умре. Не умря. Последната надежда на човечеството. Не. Ще направи така, за да може ми се освободи майнера. Не, няма да стане. Трябва да направим и така. Цак. Иска да му унищожим и хората, дали ще успея. Yes! Давай, майнер. Да, ей! Щупихме му кулата. Да пробваме ли от другата страна с... Това ще ме... Не, тук съм мъртъв, няма как. Сега бомбата му ще ми щупи кулата, да. Не. Умираме. Добре, видеото отиде към 13 минути. Доста паднах. От ретро челенджа. Мисля сега да ви покажа снимка. Само че не... Преди да кажете, iPhone 7... Не, iPhone 7 просто се сегли приложение. Ще спра всъщност на пауза, да не ви губя времето. Ето и както виждате. Не, шегам се с парк. Имам... Включи го от... Заключи го от ретро чаленджа. Да, това беше така. Сега ще видите, ето. Започнах така. Ето. Connect. Между другото, ето го дека, с който играх аз. Това, не знам. Ето го дека, с който играх аз. Да ги смачках всичките. Спак нямаме майнер и после копим барел. Да, така... Което аз... Не знам, що ме снимките. Добре, и мисля, че това ще бъде видеото. Аз съм Хако 234 и до нови срещи.